Представете си свят без хирургия, където математиката спира до простото броене, а стоманата се чупи под натиск. Това беше реалността на по-голямата част от света, преди да се сблъска с революционните системи от знания на Древна Индия. Едно в разбирането на това наследство е математиката. През 5 век математикът Брахмагупта е първият, който дефинира нула не просто като заместител, а като число със свои собствени свойства, което променя хода на историята. Въз основа на това, системата за десетична стойност позволява лесното извършване на сложни изчисления. Без тази ефективна рамка алгоритмите, които управляват съвременните ни компютри и дигитален живот, просто не биха съществували. Преминавайки към областта на медицината, откриваме Сушрута, бащата на хирургията. Преди повече от 2600 години той документира Сушрута Самхита, описвайки над 120 хирургически инструмента и техники като ринопластика, пластична хирургия много преди Запада. Тяхното медицинско майсторство беше аюрведа. Тази система не лекува само симптоми, тя се фокусира върху холистична превенция чрез диета, йога и билкови лекарства, концепция, която модерният уелнес едва сега преоткрива. В областта на металургията Индия предложи на света WTZ стил. Тази високовъглеродна сплав беше суровината за легендарните мечове Дамаск, известни със своята острота и способността да задържат острие. За да запази този огромен океан от знания, Индия създаде първите в света местни университети като Наланда и Таксила. Тези институции привличаха учени от цял свят, функционирайки като Берашляновата лига на древния свят. 5 за стратегическо мислене, гледаме към Чатуранга. Произхождайки от империята Гупта, тази игра еволюира в модерен шах, преподавайки логика, стратегия и далновидност на поколения лидери. 6 дори в ежедневието Индия е пионер в основните неща. Цивилизацията на долината на Инд е първата, която култивира памук и го преде в плат, запознавайки света с текстила и санитарните системи като тоалетни с промиване. От числото 0 до стоманата в нашите небостъргачи, тези приноси формираха невидимия гръбнак на съвременното развитие. Разпознаването на тези корени не само почита историята, но ни помага да разберем истинската взаимосвързана еволюция на човешкия прогрес.